Така, преди да започна самата реч, искам да кажа колко много се радвам да видя толкова много хора тук събрали се да отпразнуват един такъв велик момент на Цани и Рали, които стават семейство. Така че благодаря на всички, които са тук и на здраве. Има ли право? И понеже водещия малко ме напи, аз това не го очаквах. Наистина, ще си чета речта, за да не объркам нещо. Речта между другото е изцяло авторска, само да кажа. И никой не я е виждал преди този момент. Така, аз съм инженер Ивайло Полихронов и бях избран от младото семейство да им бъда кум. Не помня да са ми предлагали, нито да са ми давали подкуп, както съм чул, че се прави. Но, нали, сега съм и тук. Да. В принцип, доколкото знам, кума представлява повече младоженица, кумата булката. Обаче тази вечер аз имам честа да представлявам и двамата, защото и двамата са ми много ценни и скъпи. Познавам и двамата отпреди те да се познават един друг, като по този начин съм се докоснал до техните сърца, души и личности. И все пак аз съм една от малкото причини те да са тук. Така че на здраве за Цани и Рали отново. Куме, чакай, по-достойния микрофон. По-достойния микрофон. Той се работи. Добре. Така, сега ще разкажа за двамата младоженци по-отделно и за моите лични впечатления за тях като хора. С Цани се познаваме от 2008 година, като заедно постъпихме в НПМГ паралел от физика. И сега това е преди 15 години, което е повече от половината ни животи. И като към това прибавим факта, че първите години общо взето са несъзнателни и нали, не ги помним много, мога да кажа, че цял живот сме заедно. И докато си мислех за него и това какво да кажа за него, когато държа тази реч, просто ми изникна списък от много неща, които сме правили заедно. Някакви събития, случки, и тук съм си подготвил една част от тях. И така започвам. С Цани сме правили селта и сме се набирали заедно. С Цани сме си говорили с президента на Република България, няма да казвам с кой. С Цани много сме пяли. Пяли сме както Тупак, така и сме пяли Пантера. Много различни стилове. С Цани сме си купували SMS-и. Това не знам кой от вас го е правил. Може би никой. С Цани сме правили заедно арени в ЛОУ, което беше много готино. Решавали сме специални теми по физика, естествено, от доброто старо време. С Цани сме търсили остров заедно. И това даже беше първият път, когато бяхме в Гърция на море. Помниш ли? Беше от една приказка, но не му помня името. Ако някой се сеща да каже. Така, първите ми решения и интеграли в живота бяха с Цани. Първите ми фанати костури бяха с Цани. Първата ми щупана коза в живота беше с Цани. В смисъл, не беше той виновен, обаче беше там и ме подкрепи. Първото ми пиене в живота беше с него. Нали, не се гордеем, правили сме грешки, вече не сме такива хора. Ама днес може, защото много хора ни казват на здраве. Цани е първият човек, с когото съм спал на двоетажно легло. Мисля, виж му физиономията, той май спомня за какво стана въпрос. Той е първият мъж, през когото съм плакал. Това също го помниш. С Цани сме спали на места, които не са били предназначени за спане. Сега случило се. И сме били атакувани от животни, включително насекоми и бозайници. Нали, както съм научил от Цани, ако нещо е животно, значи може да те атакува.
Има и още много неща, но смятам, че това е достатъчно. Може би придобихте представа каква е моята връзка с Цани. И накрая искам смело да кажа пред всички: Цани, много те обичам. Така наистина. Горчиво няма да правим сега. И да, това мога да кажа за Цани. Сега малко за Рали. С нея се познавам от едно доста авангардно място. С нея 2015 година се запознахме на Слънчев бряг, или както ние го наричахме, Слънчев берг. По различни причини. Аз бях там на олимпиада по математика, тя на лингвистика, като се озовахме в един хотел. И тук между другото и с присъстващите има представители на двете олимпиади, освен нас с Рали. Така че на здраве за Слънчев бряг и това, което прави. Бяхме там един уикенд и общо взето си изкарахме абсолютно неповторимо. И това не беше поредния, нали, готин уикенд, с който си спомняме с добро, но и нещо много повече, защото най-малкото заради този уикенд сега сме тук. Което е супер. Тук нещо не мога да си разчита. И да, за Слънчев бряг, там всички, които са били знаят, там пихме червени, ядохме череши за Бог да прости и може би всички помнят тигъра на плажа, нали? Който не го помни, го е виждал. И така няколко думи за Рали, освен това как сме запознали. С мен тя е едно изключително умно, красиво, трудолюбиво, сърдечно и скромно момиче, което е една много, лично мен една много прекрасна комбинация. И но ако трябва да я опиша с една дума, ще кажа, че тя е блага. Рали е най-благият човек, който аз познавам. И но това го казвам много искрено. Мисля, ти наистина си най-благият човек, който познавам и може би всеки, който познава по-добре, знае за какво говоря. Да, сигурно хората знаят. И искам и на теб да ти кажа, че те обичам тук пред всички. На здраве за Рали! След това събитие в Слънчев бряг, което споменах, дойде момент, в който запознахме Цани и Рали, понеже Цани не беше там. И те взеха, че много се харесаха, влюбиха се и станаха двойка. И въпреки, че сватбата е чак сега, 8 години по-късно, лично за мен те са семейство от много по-отдавна. И те не са просто семейство, те успяха да създадат един много прекрасен дом. Защото всички знаем, че дома не е просто едно помещение за живот и там, където хората се хранят и се къпят, ами нещо много повече. И той се създава от двамата, които са в него. Така че, здраве за дома на Цани и Рали, на всеки, който е бил в тях и знае за какво говоря. И да, през тези години аз прекарах немалко час в техния дом, нали, буквално и преносно, както се казва. И мога да кажа, че са ни невероятни домакини, биха посрещнали всеки в техния дом с творни обятия, биха му правили гадния ден и биха го развеселили, само както те си знаят. И те са първата двойка и като цяло първите хора извън моето родно семейство, с които съм празнувал празници като Велик ден и Гергьов ден. Така че ние с тях вече сме си семейство, обаче от днес, нали, сме още по-силно семейство, нали, аз като техен кум. И това не важи само за мен, това важи и за моята прекрасна приятелка Доби. И нали... Виждате това момичето, което плаче най-много. И това мога да кажа. Забавлявайте се, пийте и нека всички се кажем на здраве тази вечер. Мислям, не аз и всички, а всеки с всеки. Благодаря. Силни бури, силни аплодисменти за